Здравейте на 4 май с Култура БГ. Днес точно на тази дата се навършват 120 години от смъртта на Гоце Делчев. Отбелязваме събитието заедно с доцент доктор Наум Кайчев, на когото благодаря, че е тук. Добър ден, господин Стоянович. Добър ден на всички зрители на БНТ. Благодаря ви. След малко ще говорим за тази изключителна фигура в нашата история. Другите ни теми в предаването. Тази вечер в галерия Прегърниме Белослава Димитрова ще ни срещне с известна наша преводачка Иглика Василева. Събитието е част от поредицата Прочити на Белослава Димитрова. За него ще ни разкаже естествено самата тя. За финал идва Йордан Евтимов. Поводът е да ни представи новото издание на книгата Последния ден на един осъден на смърт на Виктор Юго. А какво ни е подготвила днес Даниела Лалова? Здравей, Дани! Здравей, Дими! Намираме се на моста на влюбените до Националния дворец на културата, където днес от 14 часа ще бъде открита изложбата «Приносът. Евреите за България». Това е фотографско-документална изложба с автор на текстовете, писателката Лея Коен, куратор е издателят Виктория Бисерова, а дизайнер е Яна Аргирополус. Ще научим повече от тях трите малко по-късно в предаването за идеята на изложбата, поводът и всичко останало малко по-късно. Това е за сега. Благодаря ти, Дани. Така, 120 години от смъртта на Гоце Делчев, на днешния ден, повод за равносметка, за размисъл, не само исторически, смятам, той е и социален и обществен, защото ние, доцент Кайчев, не случайно и с вас в неформални разговори, а и по принцип свързваме тази апостолска дейност с нещо, което е извънредно. Не, че няма много като около него, както е около дякона Васил Левски, но като че ли тези абсолютни лидери рядко се появяват наистина. Той въплащава тези добродетели на така близки до съвършенството, мога да кажа, колкото и напомпано да звучи. Наистина, национално-освоителното движение на българите от Македония дава и други значими фигури, като Даме Груев, Христо Татарчев, по-късно Тодор Александров. Но фигурата на Гоце Делчев изпъква със своята кристална чистота, яснота, с обединителната почет от всички фракции от най-крайното ляво до най-крайното дясно, както в организацията на времето, така и днес в нашето българско общество. Всъщност, неговата трагична кончина по новия стил на 4 май 1903 година в сиарското село Хубаница става един ден за почет на по-сетнешните генерации и може би това, което е в по-общ план 18 или 19 февруари смъртта на дякона Левски, това е 4 май за македонските и тракийските българи и през десетилетията, през годините 4 май се отбелязвал много тържествено и много вълнуващо от всички бежанци, особено от бежанците от Македония и България. Но, разбира се, той се отбелязва и днес. Сигурен съм, че днес и в София, днес от 17.30 часа, доколкото знам, и в Благоевград, и в Гоце Делчев, и на много други места в България ще бъде отдадена дължимата почет на апостола на Македония и Одринско. Да, пък и ние много добре знаем, че една немалка част от българското общество са потомци на македонски българи, с голяма тъга в сърцата ни, поне що се отнася до нашите държавни предели. Така се опитваме да разберем и какво се случва с паметта, защо се заиграва толкова много фалшивата история с паметта на Гоце Делчев. Боже Господи, той, доцент Кайчев, трябваше, нали, това беше идеята, да ни служи за обединител във всичките ни разговори. Той трябваше да е някак си обединителната фигура, която да ни събере, независимо от политическите манипулации и ужаси, смея да кажа, които се случиха с многострадалният македонски край. Какво се случи, така, гледайки към заветите на Гоце Делчев, защото той говореше за едно абсолютно братство и хомогенност между всички ни, независимо кой как се чувства. Да, и между всички народности в Македония и Одринско, независимо дали точно, са българи, гърци, да, албанци, власи, и така нататък. Да. Между впрочем, неговия пръв летописец Пей Яворов е оставил, може би, най-цялостната характеристика за Гоце Делчев. Великолепна е тази биография. Той полага всъщност тази традиция на почет към Гоце Делчев в нашето българско общество, основополагая. Но, за съжаление, връщайки се по-скоро към
новите времена, виждаме, за съжаление, че политиката, пристрастията на идеологията, когато са целенасочени, могат да, бих казал, умърсят и такава фигура като Гоце Делчев и много превратно да я тълкуват и манипулират. И, за съжаление, поне от 1944 година насам се подава на такава манипулация, се прилага такава манипулация спрямо апостола на Македония Одринско и разбира се, за това отговорност имат и тогавашните власти в тогавашна България, правителството на Георги Димитров и на Българската работническа партия комунисти, на Отечествения фронт, които тогава всъщност образно казано подариха делото на Гоце и буквално неговите мощи, неговите тленни останки на тогавашна Титова Югославия фактически. Но връщайки се към по-нови времена, за съжаление през последните години и цялостната така политическа атмосфера в Република Северна Македония, която рефлектира и в нашата съвместна историческа комисия между двете страни, не позволява да стигнем до едно решение за Гоце Делчев, до един текст, едно обосновка, която да ни обединява. И за мен все пак източника на това е средата в нашата югозападна съседка и размислите на политическия връх там. Да, ние стигнахме до нашите реали. То е неминуемо, защото в крайна сметка ние това дело на този забележителен човек трябва и да по някакъв начин да го предадем и на онези, които идват след нас, белки на тях, повече им оврия къла. Но той в нашата среда изключително така посредствено се подхожда към тази тема. Дрънкаха се едни вувузели, да ги нарека най-общо, как заедно ще празнуваме и рождения ден, как ще отбелязваме кончината му, как по някакъв начин. Не е лошо човек да бъде оптимистичен, да се виждат такива неща напред. И действително, говорейки го просто в етера, то няма как да се случи. То си има нужда и ето, да от такива сериозни ходове. Не, само преди 2-3 години имаше официални полагания на почет от държавници на Северна Македония и България. Да, да кажем, културните министрите на културата на България и Северна Македония на 4 февруари, преди 3 години, ако не се или 4, положиха заедно венец на неговия бюст в Борисовата градина. По-миналата година нашата министърка на външните работи, госпожа Теодора Генчовска, заедно с домакината, министърката на културата на Северна Македония, също имаха церемония на гроба му в Скопие. И сега има един регрес, един отказ фактически на Северна Македония да споделя тази обща историческа личност. Това, за съжаление, не може да не се тълкува като един регрес. Да, не знам. Аз също абсолютно вдигна ръце. Не знам кой е правилният ход. Изпитвам едно чувство на безпомощност просто, защото не разбирам как нашата обща история би могла да е проблем. Но ами така е, но трябва да гледаме все пак от една страна неговия пример и отново да се върнем, да се върнем към неговия пример, него, защото там има далеч повече слънце и смисъл. И тук не можем, нека да спомена и хубавата инициатива на Държавна агенция архиви, които миналата година направиха един специален сайт с неговото документално наследство. Тоест, фактически това, което е публикувано в историческите книги, може вече и онлайн да се види, включително и оригинали на неговите писма, както от него, така и писани до него. Така че всеки зрител така може да се запознае, да се докосне много непосредствено до мислите, до тези редове, които са изписани от Гоце Делчев. Да се върнем, ако искате, на този злокобен ден край село Баница, където намира той и смъртта си. Знаем тези прословути думи, че с него някак си, нали, виждаме и трупа на Македония. Доколко това наистина стана така? Защото знаем какво последва. Гоце Делчев беше онзи, който държеше за внимателната подготовка за избухването на въстанието. Да се намери, доколкото е възможно, и подкрепа, най-вече от България, разбира се, от кого друг. Той говореше за независимост на Македония в рамките на някакви условия. Казвам на нашите зрители, но за независимост в интерес на истата не е споменавал никога тази дума. Точно тази дума не. Целта на организацията е пълна политическа автономия. Автономия. Това имах предвид под независимост. Политическа автономия
в която вече да се въздигне, пак казвам, многострадалният македонски край. И след него някакси тези партийни разделения, десни, леви, всякакви фракции в македонското освободително, македоно-одринското освободително движение, без неговата обединителна фигура някакси нещата отидоха към един регрес. Не знам дали вие ще съгласите. Колко е важна лидерската позиция? За това си мисля. Един такъв човек, който се умяваше Имал много силен характер, имал е голяма харизма, но ми се струва, разбира се, до известна степен е малко рисковано да се спекулира какво би станало. Но имаме примера на Даме Груев, който живее няколко години след него, до 1906 година, края на 1906, и за съжаление и той не се превръща в такава убедителна фигура, и дори по негово време всъщност започват и се разгръщат разединителните процеси в организацията. Така че, за съжаление, някои процеси, които протичат, са извън волята на една единствена личност. Така че моята прогноза би била, че и той трудно би запазил единството на организацията, но това е са въпрос вече на хипотези. Разбира се, хипотеза, но не знам, вие сте далеч по-тесни и добър специалист. Така и не се появява обединяващата фигура на негово ниво. Независимо какво би се случило след това като обективни процеси, той дори и с гемиджиите умееше да говори, да му се не той знае. Той именно за това е бил, остава като обединяваща фигура, защото умира именно в годината на единството. След това вече се наблюдава едно разцепление. Знаете, че Серски революционен окръг и така групите около Яне Сандански имат едно по-пасивно участие в въстанието и оттам тръгва всъщност след това и едно разминаване, по-нататък разцепление. Но важното е наистина, че той остава като символ на единството и имал авторитета, имал е харизмата и започвайки от Яворов и продължавайки през Христо Силянов и безчет хора, които са общували с него, са оставили едни най-различни спомени, характеристики за неговата личност, които са, нали, по най-различен начин го описват, но изпъкват все положителни черти на неговия характер. Което също е рядко е срещано, така всички да са обединени от към позитивната част. Да, дори за Даме Груев, да кажем, има някои спомени, които негативно го характеризират. Атанас Лозанчев, да кажем, Лозанчев е негов, така да се каже, персонален опонент и, за съжаление, оставя някои редове, които са по-различни. Докато за Гоце Делчев не можем да срещнем някакви изцяло негативни характеристики. Като обобщение на този разговор, кой от заветите неговите, от нещата, които е писал, които е размишлявал, можем да приложим към днешния ден? Или поне да се опитаме? Нали, той и за скандалите помежду ни е казал, какво да правим, като всички сме българи. Нали, това е един цитат, не е обичан от нашите комши, но какво да правим? Може би, действително, той не е бил човек на словото, на тези преките наставления, особено в писмена форма. Това, което имаме като негови писма, са по-скоро изключение. Той, подобно на Васил Левски, е бил по-силен в своето действие, в своя пример, в излъчването на неговата фигура. Така че чистотата на идеала, безкористието, справедливостта са все едни черти, които наистина греят от него, излъчват от него и по някакъв начин мисля, че би трябвало да се стремим към тях, да ги почитаме поне. Аз смятам дори, че това е задължително наистина и така. Едни такива фигури ни дават все пак някакво упование, че в тази почва може да се роди нещо наистина читаво и безспорно. И ние в това се надяваме, взимайки неговия пример. Какво друго да направим? Благодаря, доцент Кайчев, благодаря за това гостуване. Благодаря. Връщаме се при Даниела Лавова. Здравейте.
Здравей отново, Дими. Ние сме на Моста на влюбените тук при Националния дворец на културата, за да си говорим за изложбата «Приносът евреите за България», която се открива днес от 14 часа именно тук. С мен вече са писателката Леа Коен, както и дизайнерката Яна Аргирополос, за да ни разкажат повече за тази прекрасна изложба. Здравейте, много ми е приятно. Тръгвам, разбира се, от повода да бъде точно сега, точно по това време тази изложба тук. И разбира се, да разкажем за фрагментите, които я съставят и хората, които можем да видим в нея, но повода първо. Повод не мога да кажа, че има някакъв политически или нещо, което е конкретно свързано. Мисля, че отдавна беше време, след като вече 20 години се говори на 60 годишната, 70 годишната, 75, 80 от 1943 година, която е една много мрачна година за евреите, да се говори нещо светло и в тази светлина се изтъква това опасностите, на които евреите са били подложени, това, че са били спасени от много така достойни българи, от Българската православна църква, от интелектуалци. Ще спра до тук, защото моя списък на спасителите свършва тук. Но много рядко се говори за това какво евреите са направили за България. То не е никак малко. Те никога не са били една пасивна група, която е живяла така отделено или паразитно в България. Напротив, аз би ги нарекла еврейските строители на България, защото в последните 150 години те са участвали много активно, като се започне в битките за независима България. Тук има табла, които показват, ето тук виждам Леон Крудов в битката при Плевен, който се е бил там, моя прадядо, който е първият еврейски войник и е бил ординарец на Александър Батенберски, моят дядо, който е воювал в Балканските войни, и в всички тези над 1000 евреи, които са загинали в битките за България, евреите, които са участвали в обществения живот, хората вероятно не знаят, че под всички конституции на България има подписът и на евреи. Първата е Търновската конституция с равина Талмузлино, когато наричат спасителят на София, тъй като той е спасил София от пожар. И след това вече се мине през тяхното участие в политиката, еврейските министри, еврейските депутати. Аз самата имах щастие да бъда такъв представител в Великото народно събрание. И след това вече в огромният принос в културната, в културният, в научната област, в творчеството. И хората, които дойдат да видят тази изложба, ще бъдат изненадани колко имена са пропуснали, които са на наши еврейски сънародници. Искам да кажа тук едно нещо, че тази изложба е просто една представителна извадка. Тя може да продължи, тя започва тук от НДК и завършва до хотел Хилтон, но аз мисля, че може да завърши до хотел Маринела и може би до подножието на Витоша, ако трябва да сложим всички представители, като известните български лекари от еврейски происход, юристи, архитекти и така нататък, за което просто не сме имали време и възможност. Тук фокусът е именно това, че само фрагменти, специално да кажа за нашите зрители, се обръщам за малко и към Яна, която съставя дизайна на всички тези плакати, които можем да видим тук и между които буквално можем да се разходим от сега до 15 май. Да ни разкажете малко повече въобще за визуалната част и визуалната издържаност на това, тъй като Лея е автор на текстовете и на иконографията, как вие допълвате този екип, за да ни разкажете маличко. За мен беше много любопитно да работя с такива архивни кадри. Имаме страхотни кадри, снимка на Алексей Шалутко с майка си, направен кадър точно преди един век. Снимка на Елиза Пастернак-Владигерова с синовете си Панчо Владигеров и Любен Владигеров.
Елиас Канети, първият роден в България нобелист. Наистина много любопитни кадри, които според мен могат да привлекат всички граждани и гости на София. Искам да добавя едно нещо, че ние бяхме в така подчинени на нейната изключителна взискателност, защото тя, освен че искаше оригинални кадри, т.е. не такива, които са познати, но искаше и кадри с високо качество. Ние сме ги събирали по цялата планета и тук има кадри, които са дошли от Съединените щати, от Латинска Америка, от Израел, от какви ли не места, от частни колекции сме изровили. И тук хората ще видят много кадри, които никога не са били публикувани. Разбира се, има и кадри от Държавна агенция на архивите, има от БТА, от също не много известни кадри. Така че, така според мое мнение, аз онзи ден я видях и трябва да кажа, че така хлъцнах от радост и от удоволствие. Екипът, който нашия така творчески екип, в който влиза и Виктория Бисерова и ние двете, действително мисля, че така постигна едно много добро качество. И трябва да ви кажа, че винаги, когато се говори за такива проекти, се говори и за финансиране, че ние почти нямаме така външно финансиране. Софийска община е нашият спонсор. Други институти не се заинтересуваха и не ни подпомогнаха, нито Министерство на външните работи, нито на културата. Надяваме се, че след като видят резултата, ще бъдат по-отзивчиви, защото ни предстои да издадем и албум. Но искам да благодаря действително на Яна, която извърши нещо, което аз като човек, който така живее не в България, мога да кажа, може да се гордее Париж, Милано, Ню Йорк. Тази изложба може да бъде показана навсякъде. Благодаря ви много и на двете ви. Ние с това и завършваме и каним всички да дойдат тук до 15 май. А сега следва да чуем какво каза и кураторката на тази изложба, издателката Виктория Бисерова за изложбата «Принцът еврейте за България». Това е всичко от нас. Благодаря ви. Да, много сме щастливи, че година и половина след като започнахме да работим по темата за 80-те години от спасението на българските евреи, както и паметта, която почитаме на жертвите на Холокоста, се радваме на тази изложба, която е изключително положителна. Точно затова избрахме заглавието и да бъде приносът и да покажем всъщност какво влияние през годините имат евреите в различни области за нашата страна. Естествено, има историческия поглед, който е веднага след освобождението, какъв е приноса в различните войни, но след това продължаваме за литература, за живопис, за театър и за кино, в наука и образование, както и не можем да избегнем и за политиката на България. За мен много любопитно беше това, че аз виждах красиви произведения или слушах красива музика и си давах сметка през какво са минали творците, например, ако говорим за литература и за живопис, през какво са минали, за да могат те да продължат да творят. Това са наистина едни изключителни творци, които годините на Втората световна война не са успели да заглушат техния творчески подем. Те дори, например, като Давид Перец, са работили и в трудовите лагери и са оставили произведения, на които се радваме и до днес. Изключително много се вълнувам, че сме на открито. Това не е затворена изложба в някакво пространство. Ще виждат и малки и големи. Аз смятам, че специално с децата по темата образование и приемане на другия трябва да се работи от най-ранна възраст, да ги запознаваме с творчеството, с съдбите, с това, което е оставено като наследство. И затова много се радвам за тази изложба, че именно тук на моста на влюбените, организирана от Шалом в партньорство с Столична община. Това е едно прекрасно пространство, в което до 15 май всички ще могат да разгледат изложбата. И така, тази вечер в галерия Прегърниме Иглика Василева ще се втурне в проекта Прочети на Белослава Димитрова, която е при нас. Добре дошла. Здравейте, много благодаря за интереса. Ама как това е толкова хубава инициатива?
Сега вие ще разкажете повече, но аз съм истински вдъхновен, особено като има и Иглика Василева, която аз обожавам. Разкажете за самия проект, защото ето преводачите заслужават именно такива странични, не говоря като важно, странични като обяснения за този дълбок смисъл, който те дават. Ние трябва да разговаряме с преводачите, да ги каним, да слушаме техните литературни истории, да. Защото това се забравя. Това дело някак си остава техния труд, а ние забравяме какви усилия и през какво са минали тези личности. Събраме, дори не си даваме представа. Да. Сега, това е втори сезон на този формат прочети в галерия Прегърниме, едно страхотно място, за което искам да кажа все пак. Също съм защото зад всичко това стои една по-голяма идея, именно какво се случва в галерия Прегърниме и през годините в ателия Прегърниме. Това е грижата за деца в неравностойно положение, през артистичното, през това, че пътят ти не е предначертан. Имаш много свободи, имаш много възможности с тези срещи с хора на изкуството, които отделят време, ентусиазъм, енергия да разказват за своята работа и да работят с децата, реално да се случват произведения на изкуството. Разбира се, тези срещи, които се случват в четвъртък, има и други формати, също много интересни. Изобщо четвъртъка в галерия Прегърниме е за опознаване, за срещи. Но музикални има всякакви. Да, драматургични текстове. Изобщо, наистина, и колегите са едни от най-интересните в своята сфера. Нашата идея беше в първия сезон прочети, така както аз го бях замислила, различни хора на изкуството да разказват за своите най-любими литературни преживелици, книгите, които са чели, които четат в момента, които ги занимават. Т.е. да стане като някакъв неформален литературен клуб. И през него минаха, според мен, пак бих казала, едни от най-значимите в своята сфера, най-интересни, поне така от нашия поглед, хора на изкуството. Павел Веснаков, режисьора. Между другото, човек с изключителна литературна... Познавам го много добре. Как, разбира се, Павката е изключително четен мъж. Натрупвания. Изобщо от него научих много и беше прелесна среща, макар че беше в разгара на COVID и нямаше толкова много публика. Кирил Златков, който пък привлече с своите умения, изобщо с това, което е постигнал през годините. Една огромна публика, която дойде да чуе за неговите литературни преживелици. Стефан Иванов и като драматург, и като поет, и разбира се Ани Елков, с когото говорихме най-вече за наука, защото това е неговата страст и това, което го движи и поетично, вие знаете много добре. Има го разговор даже записан, понеже той рядко се появява и рядко говори така. Изнесе една много, според мен, впечатляваща лекция. И във втория сезон хората, които продължават да ме вдъхновяват и по чиято покана съм там, Милена Нейова и Роза Радичкова. Роза Радичкова ми подхвърли една идея. Каза, спомниш ли си, преди години имаше едни такива представяния на драматургични текстове от преводачи, които сега са така преведени, няма ги на български език и те всъщност приканваха хората, които се занимават с театър, да дойдат, да ги чуят, да ги видят. И беше страшно интересно да влеземе в кухнята на преводачи. Хайде да го направим и сега, защото аз съм убедена и моите колеги, и изобщо всички хора, които се занимаваме с журналистика на културни теми, най-важните събеседници са преводачите. Те променят литературната среда. Те обогатяват. Каква би била тя без човек като Иглика Василева или предишния ни събеседник Любомир Илиев? Без Фауст, без всичките тези литературни постижения. Ние имаме една, между другото, сега ще си послужим малко и с така спортна тематика и терминология. Може. Това е висшата лига, това са истинските литературни шампиони, пред които ние смятам, че ако сме искрени и честни, нямаме какво друго да направим, освен да се поклоним. Ма глупости, аз падам на колене и целувам краката им, какво говорите. А за Иглика Василева, освен всички така, читатели и хора, които сме благодарни за... Откъде да започнем да я благодарим? От Джеймс Джойс ли? От Вирджиния Улф ли? Откъде? Те ще бъдат, между другото, тези двама автори ще бъдат акцентите на вечерта, защото ако тръгнем след тези 50 хиляди, 100 хиляди страници преведени да търсим още и още неща, за които тя да ни разкаже като преводач, ще се загубим и затова сме фиксирали все пак и тези литературни... Да, в каква рамка с нея? Защото тя е наистина безанаян. Дали ще се, дали са Банвил ме посреща, господин Колев, че работи или е завършила, може би. Да.
Това е, значи, спираме се ние на Одисей, там прекарваме едно доста сериозно време. Ами там може време. Да прекараме годината, Белослава. Да, и Вирджиния Улф, разбира се, като за мен е важно тя да разкаже за своя литературен път. Как се ражда преводач? Значи, това са хора, които освен, че са талантливи, трудолюбиви, безкорисни в смисъла на това, че се отдават и на... Корисницата е била и немилостива, и хора, освен, че са талантливи. Хора, които са потиснали егото. Защото ние знаем, вие знаете, когато се срещате с писатели, поети, понякога егото е прекалено раздуто. Тук има със всичките тези таланти, тази кошница от таланти, има едно его, което не води работата. Ами, ти, бидейки в подчинена позиция на автора, си щастлив и доволен и всъщност обогатяваш и себе си и другите читатели. Защото са запълнени огромни празнини от тези хора и скоро техните преводи няма да бъдат ревизирани или някой друг да тръгне към тях, защото просто не се раждат такива преводачи, може би... Не знам, трябва много време, за да се формира такъв човек и няма как да се случи така лесно. Аз, вие знаете ли, знаете, съм от преводаческо семейство и то е наистина едно съавторство. Тоест, разликата в това да говориш на един език и след това да го пренесеш на своя майчин или какъвто е, нали, защото има и обратни примери, като Анджело Родел. Да. Това са наистина ни паралелни, огромни усилия, пренаписване, създаване понякога на нови произведения. Абсолютно. За да бъдат те разбираеми на съответния език. Няма какво да се лъжим. Как се привежда портокал с часовников механизъм, ако не измислиш нов език, който е адекватен на български. И да се замислим, когато преводът е добър, ние много-много не говорим за това колко е добър. Обаче, ако е лош, всички почваме да се изказваме. Но за Иглика Василева, ако сте забелязали, при нейните преводи, освен епитета блестящ превод, мен това ми направи впечатление, почнах да се ровя в рецензии, в дори такива по-кратки журналистически отзиви. И какво да каже човек друго? Да. И всички, среден. И нейните колеги, включително и Любомир Илиев, който също е един невероятен литературен маратонец, да, както той обича да се нарича, казва: Иглика сред нас е най-добрата. Затова, скъпи зрители, обръщам се към вас. Тази среща, наистина, ако сте изкушени от литературата, е задължителна. Някакси е да пропуснеш. А тя също не обича да се появява, между другото. Доста се... Аз не съм близка с нея, поканих така чисто сърдечно. Предполагах, че може да откаже, но тя някак си след моите обяснения защо е важно да говорим с преводачите, се съгласи. Знаете, че тя и преподава превод. Това също е много важно. Преводача... Да отгледа школа. Да, защото много от преводачите, добрите преводачи, все пак това е занимание самотно. Хората там... Скрипториум класически. Се изолират. И другото е, как преподаваш превод? Аз, да речем, като възпитаник немска филология, на мен ми се... Аз се оказах един абсолютен загубеняк в това отношение, защото аз съм страшно нетърпелива. Тоест, липсваха ми набор от качества, за да ме направя добър преводач. Аз обичам литературата, обичам да я чета, но да я предам на друг, така да, на мой език, на други хора ми е доста трудно. Пробайте с поезия. Още по-трудно. Още по-трудно. Там таланта трябва да е вече съвсем оформен. И тя дава, разкрива всичките си тайни. Тоест, тя е готова да сподели всичко от кухнята, така че да улесни тези хора, те през тези пътеки трънливи, каменисти, да не се лутат, да не се спъват. Тя това ми го каза и в предварителния разговор. Защо човек трябва да се лута по този начин? Аз съм готова да кажа всичко, което знам. Ето за такива хора става дума и тази вечер с Иглика Василева наистина предизвиква искрено вълнение в мен и радост и огромна чест, разбира се. Още наше поздравление за страхотната инициатива. Кои следващи преводачи ще поканите, ако вървите в тази посока? Де? Да, абсолютно. Този сезон е посветен на преводачите. Замислям се дали ако има продължение, дали да не отделя специално време на редакторите. Това също. Отделно ще говорим защо е важна редакторската позиция и колко пъти тя е просто формална. За съжаление, за това излизат и зле издадени текстово и не само книги в вид, който дразни читателя. Следващите срещи, между другото съм се замислила, че искам да бъдат
преводачи. Т.е. да не са преводачи или преводачи и писатели, а просто класическа преводач, да, форма преводач, човек отдаден на този... На... Дал Бог, талантливи да, има, хора има много. У нас. Само искам да кажа и нещо важно, защото сега за подкрепата на такива формати е важно да се говори, понеже се случва по труден начин. Знаете, трябва човек и много да се аргументира, но мисля, че така с такъв тип изяви човек и хората изобщо разбират за значимостта. Подкрепен е с едногодишен грант този четвъртък в галерия Прегърнима от Национален фонд култура, за което искрено... Казвайте ги тия неща, да, разбира се, благодарим, защото наистина си тези срещи променят според мен по някакъв начин средата. Имат и отглас хората после дълго време. Не само тези, които са прочити, разбира се. Имам предвид и другите, които са с Мари и Росен и изобщо с хора на изкуството, които са изключителни. Поздравление. Благодаря. Успех на инициативата. Галерия Прегърнима е на Раковски. Да. Кой не знае вече не галерия Прегърниме, пък ще си го провери. Не е трудно. Да, пък не да знаеш, галерия Прегърниме проява на лош вкус, Белослава. Точно така, че всичко е наред. Благодаря. Благодаря. Следва редовната ни рубрика в Националната музикална академия. Здравейте! Алпто на Кортоглу и Калина Андреева ще бъдат солисти на Академичния симфоничен оркестър, а негов диригент ще бъде Васил Влайков. Ще чуете произведения от Сергей Прокофьев, Джовани Ботезини и Нино Рота. Здравейте, много ми е приятно. Аз съм Калина Андреева и съм от класа на професор доктор Петя Бъговска. Четвърти курс съм в момента. Много съм щастлива да бъда солистка на такъв прекрасен оркестър с такива прекрасни музиканти. Ще изпълня Нино Рота, дивертименто концертанте за соло контрабас и оркестър. Аз винаги, когато съм работила с АСО, всъщност с симфоничния оркестър на Национална музикална академия професор Панчо Вадигеров, винаги ми е било много лесно, понеже и диригентите, с които съм работила тук, и студентите, всички са големи професионалисти, поемат всъщност този ангажимент с отношение и съм много благодарна на майстор Патриков, всъщност, че под негово ръководство ще се случи този концерт. Сергей Прокофьев създава своя балет Ромео и Джулиета през 1935 година. Той се състои от 4 действия, общо 9 картини. Оригиналното либрето е написано от самият Прокофьев, режисьора Сергей Разлов и драматурга Адриан Паторовски по едноименната трагедия на Уилям Шекспир. По това време Сергей Разлов е художествен ръководител на театъра Киров. Именно за него е поръчано и произведението на големия руски композитор. За жалост, политиката по това време не позволява поставянето на балет. И той бива умишлено забавен във времето. За първи път произведението е поставено като едноактен спектакъл в Брно, Чехословакия през 1938 година. Публиката приема произведението с голяма радост и голям аплауз. Голяма известност има версията на балета, представена в Кирковския театър в Ленинград. През 1944 година постановката е на балет майсторът Леонид Лавровски и за нея се правят промени в първоначалната партитура. В тази редакция Ромео и Джулиета на Прокофьев е една от най-популярните балетни постановки на 20 век. За да улесни нейното възприятие, Прокофьев я разделя на отделни сюити, като части от тях се изпълняват на пиано, а други части биват симфонични. Съветската премиера на балета е през януари 1940 година в Кировския театър в Ленинград. Спектакълът е удостоен и с сталинска награда. Постановката значително се отличава от тази в Брно. В Большой театър балетът е редакцията на Лавровски. Има постановка след края на Великата отечествена война през 1946 година.
И известният историк на музиката, професор от Пристънския университет Саймън Морисън, възстановява оригиналното в либрето. А по-късно балетната група на Марк Морис го изпълнява. Постановката на балетмайсторът Марк Морис следва основната партитура на Прокофиев, нейният състав, драматургична структура и щастливият финал. Заповядайте на концерта ни. Тук, в залата на Националната музикална академия, професор Панчо Владигеров. Концертът ни ще бъде в петък от 18 часа. При нас вече е доцент Йордан Евтимов, с когото имам удоволствие да си говорим за последния ден на един осъден на смърт. Един практически непознат текст на Виктор Юго у нас. Добре дошъл! Добре заварил! Зачетете! За да влезат нашите зрители в тази много-много важна тематика. Започвам веднага от предговора, който сам по себе си е литературно произведение. Както винаги при Юго. Преди 3 месеца в Дижон отведоха на екзекуция една жена. Жена! И този път ножа на доктор Гиотен се справи зле с задачата си. Главата не бе отрязана на цяло. Тогава слугите на екзекутора хванаха жената за краката и сред писъците на несретницата с изпъване и резки подръпвания отделиха главата от тялото й чрез изтръгване. Какви топли думи? Само един от няколкото такива весели пасажа в предговорните думи, написани 3 години след първото издание на книгата. Всъщност това е третия роман или повест. Наричат го роман, пък мен ми изглежда като да е повест. Да, това е един много кратък текст от около 100 страници. Затова им на много езици, при много издания съпровождат един последния ден на един осъден на смърт или последния ден на един осъден в някои преводи е така, тъй като думата смърт не присъства в заглавието оригиналното. С един друг текст, който пък е дълъг, голям разказ по абсолютно същата тема, който се казва Клод Гьо. Съвсем друг герой, но също осъден и екзекутиран. Текстът обаче е съпроводен от този прекрасен предговор, който е една от първите в историята на човечеството, аргументирани, много задълбочени и същевременно с много черен хумор защити на отмяната на смъртното наказание. А след това е с една комедия по повод на трагедия, други предговорни думи към повестта. Така че всъщност има 4 текста в превод на Красимир Кавалджиев. Големият наш преводач. Това е изключително важно да го кажем, защото Красимир Кавалджиев все пак има страхотни преводачи от френски на български. Няколко имена имаме живи, достойни за уважение. Преводачи. Той обаче е май единствения, който еднакво добре превежда от български на френски, от френски на български, тъй като в негов превод във Франция излязоха Дилетант на Чавдар Мутафов, антология на българския символизъм, други такива супер трудни неща. Ей, Мари Врина винаги помага в тия случаи. В случая с Краси, той общува много активно и добре с и останалите преводачи от български на френски, от френски на български. Но тук се справил наистина брилянтно, защото изключително важно е, когато темата е добра, а литературата по нея е също изключително добра, преводът да е достатъчно атрактивен. Точно такъв е преводът на Красимир Кавалджиев. Все пак обаче по тема да кажем няколко думи. Аз се учудвам, че при толкова много регресивни явления в съвременния свят, при толкова много опити да се върнат някакви процедури и явления от далечното минало, би казал от протмодерни времена, още не са се сетили напоследък за връщане на смъртното наказание в България. Не се заблуждавайте, господин Евтимов. Мечтаят си. Убеден съм, че си мечтаят. Мисля, че последния път, когато имаше кампания за връщането му, беше малко след отмяната. Отмяната в България се случи доста късно, през 98-ма година. Но не се практикуваше реално от много години. Не се практикуваше от 90-та, защото имаше мораториум. Тоест имаше забрана за изпълнение, но не за присъждане на смъртни присъди. И няколко години след това, тогава ВМРО беше, абсолютно съм сигурен, не се лъжа, начало на кампания по връщането. Слава Богу, неуспешно. Във Франция отмяната на смъртно наказание не е минала никак лесно. Когато Виктор Юго пише тази повест, след това разказ за Клод Гьо, смъртното наказание вече е било отменено веднъж по време на революцията френската и върнато.
Това се е случило няколко пъти в френската история. И всъщност първите, които отменят окончателно смъртно наказание, са в Латинска Америка, и то не коя да е държава, а една, която напоследък се спряга като отново на заднича, във Венецуела. Yeah. Това става в средата на 19 век. Франция го отменя едва през 81-а година, 1981-а, благодарение на политиката на Франсуа Митеран, който го е заложил в своята предизборна програма преди да бъде избран за президент. Обаче това става след като при това сме гледали филми като Два мъже в града, Сален Делон от 73-та година, след като сме чели много книги, между които и тези на Юго, но след като също са писали много големи френски мислители върху това. Значи, първият, може би, който е много значим срещу смъртно наказание автор, е Волтера. Обаче след това в Франция има немалко противници на смъртно наказание, други. 20 век, например, такива са Мишел Фуко, Албер Камю. Да. Но има и фенове на смъртно наказание. Всъщност една справка, това наистина е много важно да го кажем, макар да е встрани от темата ни тази прекрасна книга. Навсякъде, където то е отменено, то е отменено в една ситуация, при която повечето граждани на съответната страна са за смъртно наказание. Тоест, това е обикновено смел акт на напредничаво мислещи политици, които са готови да загубят и някакви точки, някаква популярност обществена, в името на това да се спазят просвещенските идеали и да се отмени едно такова варварство, каквото е смъртно наказание. Сега напоследък, например, в Русия, където вече 25 години цари мораториум в Руската федерация, от 96-та година насам, отново се заговори много активно за неговото връщане, т.е. за отмяната на мораториум. В това отношение, например, Украина е отменила смъртно си наказание още през 2000-та година, малко след нас. Ние пък сме закъснели спрямо Полша и Унгария, които още 90-та година са го направили. Така, да, ние сме като влакчето, да. Така че тук има наистина една поредица, която не е маловажна. Т.е. кой кога отменя не е маловажно, защото това показва колко и не е маловажно дали е след дебати. Дали обществото е вряло и кипяло мислило върху това, дали някакви хора са заемали каузата. Важно е да кажем, че в повестта... Един първопроходник на тази наистина на това безобразие със смъртното наказание. Това е Виктор Юго, 1829, ако не се лъжа. Още да напомни, защото като виж датите колко са назад във времето... И е на 27 години... И се случва 3 години преди Парижката Света Богородица. Случва се 2 години след Кромуел, след първия му успех на театралната сцена, първата му пиеса, която предизвиква пожелна наистина огромен успех, и заради която той става толкова популярен. Но най-важното, наистина за мен най-важното е това, понеже говорим в момента за превода на Красимир Кавалджиев и изданието на Нике. За всичко говорим. Това е изключително любопитно написана книга. Тоест, тя е страшно интересна за четене. И пак казвам, сцени като тази, с която започнах в началото, не са рядко звътре. Тоест, сцени, в които имаме... говорим за смъртно наказание, говорим за убиване на хора, без да искаме се смеем на отвратителността, странността на това, което се е случвало. Описано е, например, как един е убиван 5 пъти и все не успяват да му отрежат главата. Разбира се, това се случва. Неловък момент, да. Много неловък момент, завършил с това, че един от помощник палачите се втурва и му доотрязва главата с нож. Това е милослив акт, няма какво да се лъжим. Те на времето по-хубо беше с брадва, както в английския двор, нали, първият, дето го обезглавиха. Нямам думи. Чарлз, то сега друг ще го короня. За смъртно наказание трябва да кажем още нещо, освен че в България също, разбира се, има големи привърженици, със сигурност. То съществува и до ден днешен в много малко държави. Да. Има го в Китай, има го в Индия, Индонезия и САЩ. И в Северна Корея съм чувал така, че го практикуват. В много малко наброй, но тяхното население е 60% от населението на Земята. Нали? Тоест, повечето правителства, повечето държави там са мислили по този въпрос и в крайна сметка са отменили, но те са много като количество, но малко като население. Точно така. Така че тази тема не е маловажна и в наши дни. Не, и не само да обобщим, скъпи господин Евтимов, това е на първо място едно хубаво литературно произведение. Виктор Юго е удоволствие за сетивата. Поне аз всичко, което съм чел, то е един празник истински. И понеже... Независимо колко път ще режем главата, пак е красиво. Имаше разговор за голяма преводачка от английски за Иглика Василева, да кажа, че Красимир Кавалджиев, макар и по-млад от Иглика,
е също толкова достоен за непрекъснато. Тоест, това е един от преводачите, който каквото и да преведе, аз отдавна съм сред читателите, които като видят, че е превел нещо, го купуват, независимо кое е то. Благодаря от сърце за това гостуване. Четете Виктор Юго, Последният ден на един осъден на смърт. Едно поредно великолепно произведение. Благодаря на доцент Евтимов за гостуването. А ние в следващите минути ви представяме книгата Господин Изразителен на Олга Токарчук. Олга Токарчук, полската нобелистка, която познаваме от вече доста заглавия на български, има тази характерна за големите писатели особеност да улавя най-важните моменти и неща, които се случват със съвременния човек и да ги полага в контекста на голямата литература и на това, което ни вълнува въобще като хора. И тази книга е точно такава. Господин Изразителен, преводачът е Крум Крумов, на когато дължим няколко от книгите на Олга Токарчук. Успява книгата улавя пулса на съвремието, като го полага в една такава по-широка гама на неща, които се случват от нас от детството ни, през зрелия ни живот, какво се случва в дигиталната среда, в която живеем, как тя ни променя и как може да доведе до крах на нещата, които са важни за хората като човешки същества. Господин Изразителен е кратката история, кратко разказаната история на един човек, който има красиво лице и всички много го харесват. И какво се случва с него с времето, как този мит за нарцис, който познаваме въобще в културен контекст, как се преобръща в днешно време. Няма да казваме какво се случва с този човек, но Олга Токарчук и Йоана Консехо успяват да преобърнат, да направят така, че да видим какво се случва с нас в днешно време. Как нещата, които могат да ни вдъхновяват, в същото време могат да ни съсипят. И така това се случва през илюстрациите. Те започват, всъщност историята започва визуално, много преди текста. Виждаме детството на този човек, който живее в светлина. Тогава илюстрациите са светли, меки, усмихнати и постепенно историята се нагнетява и съответно визията се нагнетява. Визията става все по-мрачна, все по-квадратна, ръбеста. И така двете неща паралелно вървят и разказват тази история. Човек спокойно може да се плъзне само по илюстрациите, без да чете текста и текста да дойде след това като нещо, което ще затвърди неговото усещане от книгата, създадено през визията. Книга, която можете да прочетете на детето си, да го използвате като повод да поговорите за дигитализацията на времето и епохата, в която живеем. Книга, която можете да прочетете сами и да се обърнете към себе си, да си зададете въпроса, имам ли нужда от това свое непрекъснато присъствие в социалните мрежи и какво ми носи то. И въобще книга, която може да си обсъдите с най-близките и да подарите на приятели с наистина много широка гама от смисли. Това беше от нас за днес. Утре ще ви представим Отпиле мляко, ако мога така да се изразя, в културната област. Дори Бойко Василев ще ни гостува преди Панорама за един негов много интересен документален филм. До утре!